не гадая в ответ. Так и надо идти, не страшась пути, хоть на край земли, хоть за край. Так вперед, за цыганской весной ночной, на свидание вновь на восток. Где тиха и нежна разорение волна, на рассвете волна весной. Так вперед, за цыганской весной ночной, мой летучий, южный шаг. Лятото ще гледаш проблем. Хубаво. Добре. Хубаво, айде. Добре. Айде. Чао, чао. Добре. Хубаво. Айде. Чао. Ако знаеш, че си го казваш, внимавай, така, и ти ги прави. Но ако не знаеш, не може. Този няма логика, че да влизаш в пъти. Няма логика. То не е изненада за публиката, че защо знаеш публиката? Някакви си го правят. Вие са по пълна време се правят някакви лични зони. Не тези, които знаят тезата, но които знаят по-слава. И в един момент, какво става все пак, че какво ще правят? И влизаш, то тогава става ясно. А пък така някакси изненадата я предлекова рецакта. Така че това ще направим. Вие ще гледате първи и той влиза и тогава къде той режисьор и влиза. Това е. Сега, почваме малко. Стъклено, много ми тежи всичко. Ти питаш ли ме, Валя, какво пренесах? От многото багаж, той да взема, но и да взема, забравих си костюма да се закачавам.
Че си прави багата, да е много. Клипче. Викам, моля, ще се още преди Любовта и отиде си една мечта. И в знак на обич стигнах ти по-свечи. Така да може да... Харесваш ме сега така? Много те харесвам, винаги те харесвам. О, чакай, тук ни се чува, виж какво става, ще ме развалят семейно. Чакай, официално Семейното щастие. сватбена церемония отваряме шето съм. Честна мълча. Не да, как? Това е блага ракия. Това се за мен. Блага ракия. Пийте блага ракия да видите. Браки още са чешко. Мерси, да си живи и здрави. Спойте, Гево, спойте за ракета. Айде. По-малко да ги блъскаш близнаците в оградата. По-леко. Кой колко заслужава? Дай на мен една да ударя, аз тя се видя, дай. Тя на мен не хариза. На мен не хариза. Тя е нейната! Тя е нейната! Ти нейната ме харизаш на мен. Нейната! Ма тя си е твоя! Да, защото е моя, затова се взимам. Да. Е там, който иска. Не сорна. Не. Този свят. Клипче. Прекалявате. Междучасие. Предвид на това, че е много дълбоко е Значи, какво пише да ти препреда цялото училище? Да, това е децата. цялата работа е Строй.
Ай, ти право думаш, Стомогено. Мъча работа няма да ми избягам, има време. А за какво няма време? А колко са? Мога да го питам, ако искаш, а? Не искам. Ни така личи, че си пораснал. Ако наградиш едно раво или една мотика, нивите ми ще изореш. Стомогено, ти акъл на мен не ми давай, Стомогено. Акъл не ми давай, болка ми дай. Добре, дайте да кара накрая към жел човече, когато влиза другия Георги. Много бързо да се свършва. Че се за къщата ни да срещне гост като теб. Що ме тъй? Заповядай, лезни, седни, пини една ракия, пък ми кажи как вървят полските работи. Тя нашата още не свършили едно, трябва да започнем друго. Ами Стомогено, после работа, няма да се надявам. Ти още ли си тука, бре? Да ми учиш какво да си говорим, така ли? Я бягай да си играеш. Бягай, че думам, бе! Абе, ей сега, като стана на тишина един! Немай да съм за Карагюзеко. Ходила се си вечер на среща. Ме изкараш хубава. Майка, да ме изкараш хубава. Хубава си. Нали? Да. И аз бързам да се сложа. Ела сега да посрещнем журито на входа да им кажем. Кой знае какво Без жури? приказки. Виж, народна носилка. Ти на къде така? Ми пътник съм, бабо, пътник. Света обикалям. Абе, бабо, далече ли е Стамбул? И е далече, сине, и е близо. Как той? Далече и е близо. Ами, ако речеш ти да отидеш в Стамбул, за тебе е далече. 3 чифта цървули няма да ти стигнат. Ама за Везира е близо. Чак в тия гори на лов е дошъл. Близо му е черно, защото не върви пеш да си къса цървулите, пък и да ги скъса. Вълка го е охапала. Ама знаеш ли колко е богат той? Хайде, Зумба. Дай. Има банички, искате ли? Наградата. Или после? Какво? Сам. Ти само следела, дай ми знак. Да.
не разкажа в Мексика. Не! Чакай малко, бе. Аз съм Жоро. Не съм знам да се хора, бе. Ако искате, Жоро, ако искате, приберете Дончо вашата стая, ще го приберете в моите. Долу не е заспал, съм брал, ако излечи на ръце, той не знае да кой казва. Едно! Две! Аз Дончо го не мога да стая, защото не е Седем! 8! 9! 10! 11! Лични примирения или Вземете Дончо. Ако оставите моите става случва. 218. Ще говориш с печи, не може да го видиш. Може да спа хора, не мога да почекти. Всички го заведели. Еме, възможно, че даже иди на работа. Гипсокартон! Синди! Да. Ще ти е вално гарапа? Че е град на фото апарата пак, ай бъде! Коли само, че си виж вижта. Я се раде. Айде! Може сега да играем. Айде. Айде сама. Ай си кажеш този. Аз нямам да си спомням нищо да си абитуренския си бал. Хайде, преди и сега. Виж, ще стана много червено. Да. С тия не остани да замерваме! Чакай, задръж. Иди да ни чуде! С тия не остава целуваш, бе! Не, те ми де не срам от мен. Колко ще ви целува тази вечер и накрая да не пак мен да целуваш. Движение, че е много Да, ама тя имаше ход. Сега тук е много скромна, за не имам на клип. Ще аз пола, как да го направиш? Ти ли беше учителка? Видя ли по хора какъв клип пусна? Кой бе? Видя ли? Ужас! И Влади играе свечки! Как може да го правиш си? Прекрасен Това ли е. е тая мошенничка, ма? Какво, ма? Жоре, прекрасно.
О да, поеми го, скъпа бейби. Я гуд шнела. Шнела, я гуд. She's a little runaway. Daddy's girl let her pass. All the things he couldn't say. She's a little runaway. Айде бе, покажа бе. Колко тръп. Every night, guaranteed with bloody line. Wow! I see you on the streets, coming for the wild time. So you see. Сега всъщност имате демонстрация как Раймштайн изпълнява тази песен. Ко беше там? Broadway sign. She knows where it's right. So it's love she got to find. Ooh, she's a little runaway. Daddy's girl up fast. All the things he couldn't say. Ooh, she's a little runaway. Мисля, че е крайно време Дисни да сменят Мики Маус с образа да... Изключително шабаш. Крайно време за... Георги, сини се! Честит ден на детето! Благодаря! Само Юлиана и Дончо признавам днеска. Мак. Близо. Не, нещо трябва да се добави. Магическа. Нещо. Сирички ви показва. И коя сиричка показва? От първата. Първата дума е на две сирички. Тя е една дума само в филма. Матилда. Не, казваме имена. Чудовище. Нещо с магиосници. Нещо с магиосници. Магиосничество. Магическо наричане. Показвай им сричките, бе. Първата сричка я покажи. И сричките ги показвай така. Изброй си ги в главата колко са и покажи точно колко са. Нали, помагам, чисто. Вие народни танци ли играеш? Не вече ме бърна. Колко 6? Репетират за пиесата. Къде ги? А, за пиесата ли? Пиесата се стяга хората. Давай, Дончо, колко срички? 6. За Балкана, за морето и за всички нас, всички нас. Балкано, приятелю мой, и тогава, другарю, се върнеш от нашия град, се върнеш от България.
Да се започне! Важно е да се започне! Бразил, циган, циганко, геною правила.
Като жената иска се обади. Той ми не стопи! Клипче. Стари приятели! Свъртало ми ясно звънче. Хайде! Звънчало ми? Ясно звънче! Не е било ясно звънче! Най-било Колю Чубан! Да ги водим Надолу! На коище! на кладенче. На коище! На кладенче! Там завари. Там завари малка мома. Малка мома с бели котли. Крива сладка. Че я ми да Колю Чубан? Пие ли се толкова? Що ме питаш? Обратно е за оцел. Тя тук ти става. Не, така. Що ме питаш, а не пиеш? Качка, Че си пита Колю Чубан? Късай се на китка. Що ме питаш, а не късаш? Че си пита Колю Чубан? Липли се на мома. Що ме питаш, а не липиш? Че да ме късаш, Мато това е на клип. Снима ли е видео? Дай да го поставя. Да. По-добре ти си го Желаем ви достатъчно слънце, за да запазите мирогледа си светъл. Желаем ви да получите достатъчно, за да задоволите желанията ви. Желаем ви да оцените това, което имате, за да бъдете истински щастливи. Искам да кажа, че другите бяха за сватба, за юбилей, не знам. И това беше най-подходящо. Това беше най-подходящо. Вазвачи от сърце и картичката просто наистина и за дикарта. Е ръчна изработка, което много ценно. Желаем ви да задоволите желанията си. Просто дали това беше. Мисъла! Чета късметът си от кафето и да ви го подаря, защото е много готин, да. Мисъл да важи за всички. Това беше? Тайната да вървиш напред и да потеглиш. Поне да потеглиш. Точно, да. Потегли си, направил си всичко вече. По случай завършването на третия сезон да удостоихме с това внимание и се насочваме силите вече към четвърти сезон и желая да всички здрави, щастие и още много по-големи успехи да женим и да те радваме. Тези успешни сезони. А грижите се за 34 години стаж, веднъж аз да бъда морално отворен. Нещо ще ни кажеш ли? Обичаме всички. И ние много те обичаме. И аз съм тука. Много я обичам. Дори когато ме ядосваш, двойно повече те обичам. Ти дай да ми запалката. Някой иска ли нещо да каже? Снимам клип. Атанасова, и тебе те обичаме много. Искам да кажа, че в четвъртия сезон искам много малка роля. За да може, когато се налага да отсъствам и когато ме чака моя любим,
Да не го разсърдва повече никога и да мога да отида спокойно. Хайде сега! От сега почва! Изтърва, но пък заслужава си. Просто ефектът е вау! Обърни се на другата страна сега. Да има ли едно място за мен? Вие нещо ще кажете ли, моля? Добре. Как сте? Събудихте ли? Горе-долу. Добре. Това е Ганьо, американец е, французът е качите на възтъргата. Това го знам. Сега ще хареса ни Айде! Нашето момче. Георги, да те види Мария. Ей сега. Пък аз вече съм ти взела нещо. Да почна... Ай сега. Сега сега преди оговорите. Мърса шунчаш. Напротив, чисто какъв масаж му прегли? Нищо сега. А то това май е отвънка. Отвънка. Така. Сега. Сега, Ташо. Колата твоя? И са тия по... То, аз не обичам кола. Нищо аз заради етикета, бе. Си никой не ти бутна, Ти спиш, бе! Виж глупости дрънкани само. Пък нищо не върши тя. Аз те имам само за цената. Не те имам Потреблява. Мама целуна с нощи, нали? Целувам всеки път, сега ако искам мога. Вижте бе краката. Какво правите? Краката му почвам се нареждам. На всички го търсят, няма и как на страна, един много тако, да. Всички го търсят, идиш почувстват. Учивай ми. Той си има такива хора. Веднага. Ние няма да кажем. А то да не е прочутия... Въпросът е да... Лечител, терапевт и... Каза, че това миналата година тук с мъжа си един с мустаци, дето бил кмет. И да, ние твърдихме. Висок или висок, вика тя, аз те знам, вика тебе. Ти си кметската. Васи долна черта. Васи долна черта ли са? Аз вече ще се сложа в рамбата. Фащам ти хубаве, всичко ти фащам и краката и всичко. Компрес ли се правиш? Да, слагам се на братлето. Ванче ще се друсаме. Да. Аз те виках, иде бе, Ванче, че та нямаше да се друсаме с грипостат. Аз такова не взимам. Такова не взимам само витамин С. Да, тя споделя витамин С-то с мене и Да, реших аз аз да споделям с споделя. всички витамин С. Да. Да се друсаме колективно. Няма един друс, само колективно. Ти се чувствай краката, бе ми. Супер, много ми е заидея ти краката. Аз такова съм в екстаз. Така кръчето, пусни моето ти, ама няма къде да го облегнеш. Така да го държа. Не, моля. Оха! Ай, всички белеги ветка. Сега послушаш разговори. Да, послушвам, аз съм ухо. Дръж. Не. Стига с този алкохол, бе. На времето не ме отказва, взимай. Ма той е то Държивков. Добре, ще говорим. Аз съм Георги Държивков.
28 година